Здравейте хора, това ми е нов канал, в който почваме да играем на мък, но в този канал ще играем и много други игри. Пишете долу коментарите на какво искате да играя. В следващите видеа, днеска ще играем с Цецо. Долу коментарите ще бъде неговия канал, абонирайте за мен за него. Ако ви хареса видеото, лайкнете и нека продължаваме с мък. Ей така хора, първо трябва винаги да взимате камък. Болт, такова взех такова карта. Добре, супер. Иначе хора винаги в О, началото, 39 пари. който не знае, трябва да взима камък и да чупи после дървата. Ма той и без туториал. Чек, махнал съм с туториал и пак имам туториал. А това е село! Къде? Маркни. Кай да мар... Ага. Са скрола. Готово, готово. Не, аз съм идиот! Удари го. Хубаво, че не отворих чест и не забелязаха. Не, просто честа моята не е бил към тях. Значи мога да си го отворя. Чакай, зависи кой. То селото е до Същия. нас. Не, да. не отваряй честове. Ме да ти го отворя и мен да не ме гонят. Да, не ме гонят. Това често пък няма го отворя. Ти. Нищо хубаво. Аре, той ми подаде нещо. Не. Не, те дето имат нещо на глата. Това продава зелена брадва е тука. И то с дървото. 75 пари. Много скъпо. Не е толкова. Този път се молим да не ги ударим, ни да отворим чест. Да, тук си започнем базата. Аз вече до тях нищо няма да чупя. Този продава Цецо. Продава то и зелен меч и зелена кирка. Значи ще трябва да Значи, събираме бая пари. Можем и утрите да вземем. Ма трябва да си пофармим бая. Ако ще се съберем дърво да се направим една база. Добре, ако искаш ти строя, ще фармя, ще правя батъл битки. Ти фарми дърво. Не знам защо ме И тук. искам вътре в базата, искам базата да сложиш печка, крафтинг тейбъл, оня калджеран и чест, ако може да се направиш. Само да питам, защо някой дървета не ми даде да ги чупя? Защото ти може би се опиташ да щупиш по-добро дърво, а нямаш дори кирка. Трябва да чупиш не тея нормалните кафевите. Ще направя графиките на лол, защото много ме забива. Ще направя битки. Добре. Ей, това дърво, дето от тебе не мога да го чупиш. Да, знам, то всичките са ми такива. Тука. Ей, там нататък има. И ти до мен ще го щупя. Натам виж, маркнал съм ти. Добре, ама аз това ще го щупя. Ти. Някой силно ще продава ти хляб. Ами ядено. То за пшеницата. Колко пшеница трябва за... Първо да събера 75 за меч и после ще фармя още по-бързо парите. Тук има някакви кристали, аз моля ги чупя тия кристали. Блейд намерих. И аз взех Iron Blade. Ore. И аз взех Blade. Това добро ли е? Няма съм идея. Не съм играл тази Ти да игра. удара. От много време не съм играл играта и не знам какво правя дори. Но ти с 3 удара убиха на крава. Човек, до нас има още един вилич. Къде? Маркнах ти. Добре, ма също не ми трябва. Само провери за брони.
То като замислиш не ми трябва, те продават едно и също. И то ще продава хляб. Продава Га. пай. Пак е нещо. Ай, купим ти почна. Малко. Пътеки. Мер. 39 пари имам. Ти само от едно ми дай си. Имам 59 пари. Ей, тия няма се спрат да ме удрят. Умри. Бе, 5 пари няма ми застигат. Брат, какъв е шанса? То голям бе. Точка почва да имам да ма нападнат. Има наковалня да взема ли? Взимай нещо тъпост. Нямам кирка душ. Типа не обират и дърво. Бех 5 хляб. А тук имаше един безплатен чест. Цецо, май съм дет. Таман до мен има някаква статуя. Ако умреш ще ревайвна. А не, чалендж Гронг. Да опитам да те бия с този Гронг. Ти лут ли си бе? Не знам, добър ли е? Само ще превеш всичко, защото е малко бос се води. Ясно. Ела ми помогнеш, моля та. Ами... Те... Офолчите много далече. Идвам. Най-вече уния дет ги мразих повече и харесвам, защото те поне не могат да целят отдалеч. Ти самите с какви се биеш, каза? С гоблини, Ясно. те ма целят отдалеч. Чакай па, чекам, че има още едно село, ма... Не. Какво е това? Така да лъжим. Во. Така хора, сега вземам това. Това сме добре. Те работа ми трябва. Няколко дни ще взема. Между ти. Това. Как да го върна си? Не трябва. Ти. Къде искаш да го започна селото? Това. Фазата ми. Ами, ей тука. До е този. Не мъркни. И тука иска. Добре.
Майко, с този меч колко бързо се свършвам батерите. М. Готово. Това ще купим брадва. Значи, чето в момента имам зелен меч, зелена кирка и зелена брадва. Окей. Може ли на мен да ми купиш нещо? Аз буквално в момента имам 2 синки. Никой може да трябва ми храна. Той аз нямам, аз в момента си обирам от земята. М? Тебе кой те уби? Еми там гонеха ма 20 такива, аз нямах нищо буквално. Трябва да ме ревайфнеш? Gold ор взех. Браво. Беги от това върху. What? Това нещо не става. Какви сте вълци, бе, брат? Не знам, то пак мина от стената. Стената, де. Ах ти. Колко не го чупиш? От малко. И не! Айде си два утра го потроши. Поне обери парите. Пропусна пари. И там също пропусна от гнома. Ами хора, значи аз бях отишъл в другата стая за малко. Връщам се и виждам сме умряли двамата. Тето ми говори, че някакъв бос не е нападнал с някакъв много силен и аз съм била в и сме умрели. И ето, и това са ми статистики. И хубавото беше, че Неговите като целеше, моите. не успяваше да оцеля, му като шубеха къщата, вече успяха да те оцелят. Иначе, ако беше се върнал веднага, ще да стане. Еми добре хора, това ще е от видеото. Надявам се да ви хареса. Ако да, абонирайте се, лайкнете видеото, абонирайте се за неговия канал. Той също направи клип. Лайкнете неговия клип и довиждане. Пишете долу в коментарите на какви видеа искате да снимам и довиждане.